Португалският карнавал е вековна традиция, която се състои всяка година в седмиците преди Великите пости. По-голямата част на португалското население е католическо и съответно точната дата се изчислява по католическия църковен календар. Идеята на празника е изпращането на зимата и посрещането на пролетта. Един от най-известните карнавали е този на Лисабон. В него всяка година участват десетки групи, като всяка от тях е с различна тематика на кола и на костюми. Друг известен карнавал е този в град Овар, чиято традиция започва още през края на 19 век. Той смесва както и традиционни португалски костюми, така и такива от Бразилия. Всяка година около 2000 участници, част от 24 формации, преминават през центъра на града, облечени в пищни костюми. Всяка година на 11 ноември в Португалия и много други части на света се отбелязва Денят на Свети Мартин или Сао Мартиньо. Това е религиозен празник в чест на Мартиньо, който е римски войник от 4 век, известен със своето чудо. Каква е неговата история? Един ден в снежна буря той язи коня си, като се натъква на един просяк. Той не разполага с пари или храна, с които да му служи, но въпреки това той взима меча и разрязва на металото си наполовина. Дава плътта на просяка и легендата разказва, че точно в този момент облаците на небето се разпръснали, слънцето изгряло и Исус казал на ангелите: "Ето го, това е войника, който ме облече." През вековете всъщност този ден се превръща в празник на жътвата в Португалия. И много други португалски общности всъщност организират голям фестивал по този повод. На фестивала се запалва огън, ядат се печени кестени, както и се дегустират първите вина за сезона. Празници, посветени на светци, се провеждат в цяла Португалия, но тези на Свети Антоний в Лисабон на 13 юни и Свети Йоан в Порто на 24 юни са най-известните. В историческите квартали на тези градове местните жители окачват цветни ленти по тесните кълдърмени улички. Тези фестивали са започнали като начин за почитане на светците, покровители на градовете, но днес това е идеалното извинение за среща с местните жители, за споделяне на храна и танци през цялата нощ. Феща Лисбоя е двумесечна поредица от летни представления и събития, които се провеждат всяка година в историческите квартали на Лисабон. Градът е обвит в цветни хартиени гирлянди и хората се разливат по улиците, слушат фадо, ядат сардини на скара и пият известното виньо верде, прегръщайки регионалното изкуство, култура, музика и храна. Фестивалите достигат своя връх в нощта на 12 юни, денят на Свети Антоний, покровителят на Лисабон, с огромни паради и празненства в целия град.